Айде, снимам Камерън Диаз ли беше? Как беше? От Камерън Диаз. Не можах да се Само сетя него ли си бил за Ръсел Кроу, не можах да се сетя. Чай, че друса много камерата. Боби, много искаш, ела да видиш. Не е Габи. Те сам бе. Как съм сега 5 минути, бе? Стъпката на бара е там на нивото на коляно. Долу си бях 5 минути. Да. Тук чудя и къде тръгнеш. Това ще да 10 да слизам. Направо е тук горе. Дай да видим камера. Кой долу осигурява? Защо сега? Ай, Боби, ладно си играем долу и да се качи после. А? И там си на по-малко. Малко по-надолу ти е за да съжаваш. Не, това ти е по-гадно. Там ще въжи ти причи да... Да, той трябва да я пречупиш. Не, по принцип. Не знам. Аз съм хванат с една лента тук. По принцип после е тук се прихваща и горе. Не знам. Ай, Кръж. Как ще изтърва? Опъни. Смукача. Упани ластика. Май съм вързан. Само естествени опорни точки. Не мога. Като филм на ужасите снимам. Набиране има, да. Сейчас. За какво трябва да го закача него? Аз. Да закача на лентата и той